Борко се учи да става, да седи прав. И Борко! Не, аз. И Борко! И Борко вече може да става за една минутка или 2 минутки. Наистина. Ей! Тихо, Софи, тихо. Чакайте аз да стана. Хайде пак се изправи, Борко. Изправи се пак, Борко. Изправи се. Изправи се пак. Софи, остави го, мама. Не, той нека сам да се изправи. Той иска на нещо да се облегне, да се може да се изправи, Софи. Така не може да се мъчи. Чакай. Може тук да успее. Я му помогни му малко да стане. Борко, айде да ходиме. Айде да ходиме за малко. Не ще омръзнем. Борко ходи. Борко знае както ходи. Видя как е батка. Софи, остави го сега. Да видим дали ще може да се задържи. Джайко, не го бутай, Джайко. Бебето много обича да става, защото е много се радва да ходи. Да. Много иска Софи, да ходи навсякъде. Софи, пусни го. Добре, айде стига толкова. Искам аз да направим нещо друго. Добре, ето Софи. Лека нощ, Софи. Лека нощ, мамо. Лека нощ, Джайко. Дай малко да го обърнем към тебе. Ама не, аз не искам. Не искам Моля да те. се снимам, не искам, Софи. Не. Айде. Айде, стига вече.